Здравейте! Време за страхотните възможности, които предлагаме в новия телевизионен интернет магазин Bueno.bg. Следете внимателно нашите оферти и реагирайте бързо, за да имате възможност да изкарате приятно свободното си време, без да се притеснявате за цените. Ние ще ви предлагаме екскурзии, спа процедури, приятни вечери в хубави ресторанти на цени до 90% по-ниски от обичайните. Защото, както знаете, когато много хора пазаруват, цените падат. Това е нашето предложение. Купувайте, за да ви е ефтино. А това е възможно веднага, като влезете в нашия сайт Bueno.bg или се обадите на показания телефон 0700 42 100. А сега и нашата невероятна оферта. Единично посещение на спа комплекс World Class София с реална стойност 30 лева. И нашето специално предложение с 50% отстъпка 15 лева, което включва басейн с 37 градуса, с водопад, водовъртеж и хидромасажни дюзи с високо налягане и дълбок масаж, финландска сауна с 90 градуса, парна баня с аромотерапия и хромотерапия, контрастен басейн дупка в леда, контрастен басейн плитко езеро, контрастни душове Adventure, шоково ведро, стаи за релакс и медитация, фитнес, професионално, персонално отношение към всеки един клиент, безплатни козметични, дерматологични и тренировъчни консултации. Подарете си приятни мигове в спа комплекс World Class, само сега с 50% отстъпка от Bueno.bg. Направете покупката на адрес Bueno.bg. Можете да пазарувате с вашата кредитна или дебитна карта. Ако ви е трудно, ще се посъветвате с вашите деца или внуци. Те ще ви обяснят. Релаксирайте в приятна обстановка, използвайте възможността да се насладите на професионално обслужване и добро отношение. Закупете високо качество на достъпна цена. Влезте в Bueno.bg и го гръбнете. Купете сега с невероятна отстъпка от 50%, само за 15 лева на телефон 0700 42 100 или на интернет адрес Bueno.bg. Побързайте и направете своя избор. Посетете www.bueno.bg, където ще намерите и други примамливи оферти за вас и вашите близки на цени многократно по-ниски от обичайните. Аз отивам в Bueno.bg. Заповядайте и вие!